се храниш здравословно, но пак си гладна след 1-2 часа, остани до края на видеото, за да ти кажа трикче как да промениш това. Фибрите са един от най-подценяваните помощници на метаболизма и на хормоналния баланс. Съществуват два типа фибри. Едните са разтворими, другите са неразтворими, като и двата са важни за организма. Разтворимите фибри образуват гелообразна структура около храната в храносмилателния тракт. Това забавя усвояването на глюкозата, триглицеридите, холестерола в кръвта и ни помага да се чувстваме сити за по-дълго време. Неразтворимите фибри пък не се разтварят във вода, но подпомагат по-лесното и редовно изчистване на дебелото черво, като по този начин организмът по-ефективно се освобождава от токсини и потенциални вредни вещества. Плодовете и зеленчуците по естествен начин съдържат и двата вида фибри, както разтворими, така и неразтворими. Така че, за да останеш сита за по-дълго време, добавяй салата към всяко хранене. Аз съм Боряна от Здраветека. Това е видео номер 6 от 7 навика за хормонално здраве. Последвай ме за още полезни трикчета.